Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм BG Troll, лидерът на клана ЦСА. Тук ще кажа с какво трябва да се занимаваме в този канал. Ще се занимавам директно с пан уроци, но не като нея как се прави стрелка или хелт пикъп с лок. Ще бъда насочен към по-практическите неща, да може да има и обяснение на български за тях, след като има много уроци на английски. Надявам се видеята да ви харесват. Търсим членове, скриптери. Ако искате да ме намерите, да се кандидатирате за скриптер, скайп ще ми бъде в описанието. И да, надявам се да ви е харесвало, ще се радвам и очаквайте уроци от нас. И чао!